Забранената книга за фокуси е чудесен подарък за всички, проявяващи интерес към изкуството на магията. Освен споделените тайни на 51 фокуса, красивото иллюстровано издание по дизайн на Тодор Манолов и с фотографии на Асен Тонев включва още кратка история на иллюзионното изкуство, биографична информация за магичния път на Ненчо, откъде идват вълшебните думички Абра Кадабра, Ала -казъм и Фокус Мокус. Какво ще има в музея на фокусите, важни съвети към младите фокусници и много други вълшебства. Оводната част разказва за първите магиосници, Айзак Хаукс за жан южен Роберт Ходин, който слага началото на модерната магия, за Александър Херман, който пръв налага атрактивното сценично облекло и разбира се за Хари Ходини, първият вълшебник, който въвежда взаимодействието с публиката като част от шоу-програмата и първият, който умее да изчезва и да се транспортира в реално време. Легендарният маг. Дейвид Копърфилд постига, може би, най-големия зрителски интерес – идол и на самия Ненчо Илчев. Българският артист и фокусник е от малкото, които се срещат лично с него и избъдват детската си мечта. В биографичната част на забранената книга за фокуси ще прочетете още как може един костюм да смая и Васил Найденов, и военните по време на парад. Ненчо споделя. Началото там винаги са майка ми и баща ми. Те са най-верните ми съюзници, приятели и са ме подкрепили от първите ми стъпки. Те са хората, които най-радушно приеха тази моя мечта и в годините са се радвали и са искали да стана артист. Янка и Васил Илчеви. Майка ми е от Трявна, баща ми е от Момчиловци. В книгата Забранената книга за фокуси на Неншо Илчев ще откриете много забавни истории от неговия сценичен живот, както и няколко тайни от света на иллюзиите – Благодарение на тях ще се докоснете до тайните на 51 фокуса, а с приложението реквизит за три от фокусите, което ще намерите в книгата, ще може и вие да станете фокусник.